Thank you.
Ето така ще запечатаме сиренето и от самите краища, като леко пределяме с щипка. Много малко му трябва. И нашата порция вече е готова. Огасяме котлона и сипваме на семейната трапеза. Така приготвено, пържено сирене. Видяхте, лесно става, стига да разполагате с необходимите продукти. Желателно е сиренето да се сложи, да се отседи на кухненска кърпа и после вече да премине към консумация, тъй като знаете, панировката винаги поема повече мазнина, отколкото трябва. Така че винаги отсеждайте самите панирани продукти, които приготвяте у дома. Малко зелен магданоз, тук може да сложите филийка томат, филийка печен пипер, каквато гарнитурка искате към това сиренце, ако искате да бъде едно основно ястие или едно приятно за окото и свежо хубаво предястие. С това ви желая добър апетит и до нови срещи в семейна трапеза, скъпи приятели. Гледайте ни отново, за да видите какво ще си приготвим по-добре за телевизия. Ние заедно от семейна трапеза за нашето семейство.